Здравейте, боксери, аз съм Random Gamer. И с мен е Митко... Как се казваш в бокса? Митко 156. Да, Митко 156. Снимал е преди с мене. И това е 17-тия снапшот за Майнкрафт за тази година. И ще ви представя новите неща. Не са много. Сега се обърнах за малко и видяхте, че има някакъв нов бокс. После ще ви покажа. Чай сега си видя. Окей. Сега ще видите нещо. Сложих му име на това. То може и преди да се слага име. Но сега е направено по-лесно. Сега ще видите как. Първото нещо е този айтъм. Тук. Name tag. Който ти позволява да слагаш име на животните. Да изписват горе име. Яко е. Може да се открива само в дънжени. За съжаление няма крафт. Не може да се крафта. Може да сложат така, че да се крафтва. Но... да. Между време само да покажа нещо. Ще направя гейм мод набързо. Тия двата айтъма, дет нямаха предишния път име. Тия двата айтъма, дет нямаха име преди, вече имат име. Едното се каза Heyblok, докато Lead. И ще ги сложа тук. Така, второто нещо е новия блок, който го виждате ето тук. Това е втвърден клей, втвърдена глина. И то се прави като сложите клей блок тук и кол в печката. Сега, например ще ви демонстрирам. Кажи нещо, Митко. Какво е така? Сега търся един сериал, окей. Чакай, не се крафтваше така. Там сега вижда. Сега ще ви покажа. Ето. И сега ще получим втвърден клей, който е обикновен блок. Газ е. Окей. Тук се оправим с слаймове. Да. И яко изглежда според мене. Може да си правиш яки къщички. И вече става за ферми. Мисъл. Яко е. Добре. Добре, сега мисля, че така. Показах ви това. Сега ще ви покажа нещо, което може би е бъг, но може да не е бъг. Гати. Нещо не ми става системата, за съжаление. Сега като убиете зомби, има шанс да се респауни наблизо някакво друго. Къде? Чакайте.
Дали ще са разпалени зомби наблизо. Чакай. Така би трябвало да стане. О май гот! Ето, за това говоря. Ето, виждате ли? Зомбитата падат и се спават зад мене. Ето, видяхте. Това не знам бък ли е или нещо... не знам. Много смешно. Тя не се ще направим на писма. Зомби във въздуха ли? Да, че е такова. Като някой умре, друго се спава наблизо и се спават от въздуха. Газ. Това е много смешно. Стига. Окей. Друго нещо, дето забравих да кажа миналия епизод е, че ако искате да си изтеглите нов снапшот, трябва все пак да отидете на страницата на Mojang, фирмата, която направи Майнкрафт. Трябва да си изтеглите пак лончера наново и тогава, защото ще ви спише, че лончера е такова. Трябва да го апдейтнете, който значи ще трябва да изтеглите наново. Нещастен кон, така съм го кръстил. Коня ми. Добре, едно нещо, се трябва да отида на Game Mode за това. Както тикет можеш да си кръщаваш конете. Да, ама името, както на мултиплеер изписва името на играчите, така да изписва. Аре отгоре в зелено понякога. Добре, другото нещо, като отида на името на айтема, отдолу в синьо пише от каква категория. Например, ако отидем в Search Items, да търсим айтеми, той ще изпише в каква категория. Например, отивам на Dispenser и показва, че е категорията Redstone. Отивам на вълната и показва, че е от категорията Building Blocks, който значи блокове за строение. И Cactus е Decoration Block, който значи блок за декорация. Да. И много други. Там и в Decoration Box май беше и таковата, вазата. Да. Ето килима. Диаманта е в материали. Оръжията е в комбат, който, нали... Знаете какво значи комбат, не може да не знаете. Кирки, тези неща са инструменти, броните са комбат и така нататък. И едно друго нещо, което не мога да покажа в момента, защото съм на моя world за снапшотове, но може би ще сложа снимка, е, че пустините са малко сменени. И под смисъла имам предвид, че и те изглеждат по-различно. Мисъл, не е напълно различно, но, нали. Например, пустините имат много по-голям шанс да се спалват. Не може да вече да намерите езера в пустинята, както преди можехте. И направено е, че да има по-малко планини. Мисъл, пак може да срещнете, но рядко. И да. Мисля, че това е за този апдейт. Да, ще потърся наново. Да. Покрих всичко за днеска и това беше от мен Random Gamer и от Митко до на 156. Кажи чао. Само 156. Окей. Митко 156. Кажи чао. Чао. И това беше от мене. Чао. Ще застрелям това пръст. Чакай. Аре. Много съм гаден на лък.
Аре, ето. Това беше от мен Random Gamer и довиждане.